Познай футболиста и спечели ли шеф. Всяка мишена е подсказка за известния футболист. Нацията му е Уругвай. Това беше към клубен отбор, не получаваш подсказката. Позицията му е CM, Central Midfielder. Еми това не беше по средата, CM от Уругвай. Предполагам, че е Валверде. Точно? Айде, честито! България. Аз ще не го брем. Райт мет. Смисъл, РМ. Ти брем ли го? Добре, 77. Десподов предполагам, че. Да. Дай сандвича така, дай сандвича. Вчерахте Лешев. Благодаря. Дай, Ники, ти си. Ооо, долу вдясно, перфектно. Футболистът е от Англия. Клубният му отбор е Манчестър Сити. Добре се справя Никито обаче. Да видим. Еми, това не го броим. Пробвай сега да видим позиция или FIFA рейтинга. До тук имаш Манчестър Сити, англичанин. Добре, FIFA рейтинга му е 88. Фил Фолдън. Добре, честито е, днеска всички печелят. Аре, Боби, дай. Клубен отбор, Байер Мюнхен. Фейл. Еми това като цяло беше нацията, няма да ти казвам нацията. Дай следващото. О, много добре, бе. Еми позицията му е десен бек. Еми, не мисля, че го борим това. Филип Лам. Между другото, добро предположение, новия десен бек на Байер Мюнхен. Кимих беше. Пак ще му дадеш на... Аре, ще дам, аре. Поздравяме новите екипи на антифутбол.